Не знам. Джупо. Ни завратиме така. Толкова и малко повече време дъщерите му щеха да направят. Много малко. Така ли? Сега ли бегна? Няма си снимете, гари. Не, трябва да ги... Не да не падне някой. Няма да падне. Няма да падне никой, само... Това си тръгна. Нещо има в това. Размърди ги малко, де. Чакай малко, чакай малко. Дръпни ги всичките работи, за да нямаме изпаднали в строя. Като талибан. Обаче за всеки да си застане притежател на ако вижите. Даро, Кари, дай на Силвито да снима. Не, пуснато ли е това? Да, пуснато работи. Виж само да сега. Всяка си мине. Степчев, само аз къде съм, къде ли баба? Всеки да си вземе по Поставя, така, снимай. Искам всеки да си хвани ръчичката. И стой. Не, стой. Всеки хванал ли си? Да. 1, 2, 3! Браво! Дигни си главата, не се срамувай! Така, това си ти!